В новините днес ще видите Европейската комисия, българското правителство да представи най-скоро териториалните планове за Стара Загора, Перник и Кюстендил. Стартира трети етап на реконструкция на водопровод в село Ягода, община Мъглиж. Обявиха конкурс за омбудсман на Стара Загора. Подробностите сега в новините. Добър вечер! Това са новините днес на телевизия Загора. Започваме с новини от Брюксел. Европейската комисия очаква реалния брутен вътрешен продукт в България да нарасне с 1,4% през 2023 и с 2,5% през 2024. Пътят на икономиката се очаква да зависи до голяма степен от взаимодействието между динамиката на заплатите и цените, се посочва в зимната икономическа прогноза на Еврокомисията. И още, българското правителство трябва да представи възможно най-скоро в Брюксел териториални планове за Перник, Кюстендил и Стара Загора, за да може да усвои предназначените за тях средства за справедлив преход към климатична неутралност. Това заяви в интервю за БНР София Алвеш, която се занимава с кохезионна политика в Европейската комисия. Европейската комисия очаква реалният брутен вътрешен продукт в България да нарасне с 1,4% през 2023 година и с 2,5% през 2024. Пътят на икономиката се очаква да зависи до голяма степен от взаимодействието между динамиката на заплатите и цените, се посочва в зимната икономическа прогноза на Еврокомисията. Краткосрочните показатели и данните за инфлацията предполагат, че тя ще намалява постепенно през прогнозния хоризонт, тъй като поскъпването на услугите ще се запази. В условията на свет пазар на труда се очаква заплатите да продължат да растат силно и да поддържат потреблението на домакинствата. Прогнозите са, че растежът на износа ще се забави значително през 2023 година, като се има предвид, че факторите за по-нататъчно увеличаване на експортния пазарен дял са били до голяма степен изчерпани през 2022. Потенциалните забавени в изпълнението на плана за възстановяване и устойчивост обаче представляват риск за растежа на инвестициите според Брюксел. Като цяло се очаква инфлацията да се забави от 13% през 2022 до 7,8% през 2023 поради по-ниските цени на енергията. През 2024 общата инфлация се очаква да се забави допълнително до 4%, тъй като динамиката на цените на храните отслабва. Българското правителство трябва да предостави възможно най-скоро в Брюксел териториалните планове за Перник, Кюстендил и Стара Загора, за да може да усвои предназначените за тях средства за справедлив преход към климатична неутралност. Това заяви и в интервю за БНР София Алвеш, която се занимава с кохезионната политика в Европейската комисия. Алвеш припомни, че за целта от фонда за справедлив преход са заделени над 1 милиард евро за трите въглишни региона, но правителството заедно с местните общности трябва да напише стратегия как те ще преминат от зависима от въглища икономика към по-зелени икономически решения. Сега към Стара Загора. Дневният център за подкрепа на деца с тежки множествени увреждания и техните семейства обяви свободни места за прием. Вижте подробностите. Дневният център за подкрепа на деца с тежки множествени увреждания и техните семейства обяви свободни места за прием на ползватели от 3 до 18 годишна възраст. Изискването към децата е да бъдат жители на община Стара Загора и да имат ТЕЛК решение. Услугите, които предлагат центърът, са безплатни и включват почасова работа с специалисти според индивидуалните потребности. Дневната грижа предоставя изхранване, закуска и обяд. В екипа на дневния център има социален работник, педагог, психолог, логопед, рехабилитатор, трудотерапевт, медицинска сестра, детегледачка. Целта е да бъде дадена подкрепа към децата, но и към техните семейства, чрез насърчаване и поддържане на социални, битови умения и активна комуникация, подготовка за самостоятелен начин на живот и включване в обществото.
Местната комисия за борба срещу противообществените прояви на малолетните и непълнолетните отчете дейността си за изминалата година. През 2022 са решени 107 възпитателни дела. Делата са по повод противоправните деяния на 96 лица, съответно 38 малолетни и 58 непълнолетни. Те представляват 0,6% от около 16 000 малолетни и непълнолетни лица, живеещи на територията на общината. От обобщените данни за няколко години назад по отношение на възраст се наблюдава спад на възрастта на извършителите, като тази тенденция е най-силно изразена през 2021. 46 малолетни спрямо 52 непълнолетни. За 2021 се запазва тенденцията за по-голям брой дела на непълнолетните лица. Няма динамика на делата по отношение пол и възраст на извършителите. Превес отново има делата на момчетата. Нараснала е чувствително броят на малолетните момичета, извършили противоправно деяние. Няма извършени убийства, изнасилвания от лица под 18 годишна възраст. Положителна е тенденцията в проявите на кражба, притежание и употреба на наркотици и повреда на имущество. Запазва се най-голям относителен дял на делата за кражба. Намаляла е наполовина спрямо предходния период. Общо 23 са кражбите, в това число 10 на стоки от магазини, търговски обекти, домови, на чанти и пари, една взломна, извършени предимно от малолетни лица с нисък социален статус от ромски квартал в селата. 38 от разгледаните случаи адресната регистрация показва, че извършителите са от квартал Лозенец. В 26 от разгледаните случаи с настоящ адрес в селски райони. От разгледаните възпитателни дела на 6 родители е наложена мярка предупреждение, на един задължаване да посещава специално организирани беседи и консултации по въпросите на възпитанието, и на 4 е връчено заверено копие на влезло в сила решение на комисията, с което е наложена глоба в размер на 50 лева и 100 лева. Установено беше, че родителите не полагат достатъчно грижа за възпитание на децата си, което е предпоставка за повече противообществени прояви. Основен приоритет в работата на комисията е организирането и осъществяването на общо превантивна дейност. В изпълнение на този приоритет са реализирани повече от 193 инициативи, кампании, събития, в които са обхванати 2831 малолетни, 642 непълнолетни и 806 родители. Продължава добрата практика на екипа да предлага на училищата програма за ранна превенция, включваща 67 теми по 11 модула, подготвени от обществените възпитатели, предназначени за три целеви групи – ученици, родители и учители. По програмата в училищата са реализирани присъствено 131 беседи на различна тематика в часовете на класа, като отново има подчертан интерес към темите за агресия и насилие. Общински съвет Стара Загора обяви конкурс за избор на нов обществен посредник. Срокът за подаване на документи за участие в конкурса е до 17 часа на 23 февруари. Деловодството на Община Стара Загора. Вижте условията. Изисквания към кандидатите са да бъдат пълнолетни, психически здрави, неосъждани български граждани с високи морални качества, ползващи се с авторитет и уважение в обществото, с постоянно местоживение на територията на общината, с завършено висше образование, магистър и минимум 10 години осигурителен стаж. Необходимите документи са обявени на сайта на общината. Допускането на кандидатите до конкурса се извършва от комисията, определена с решение на Общинския съвет. Комисията провежда интервю с допуснатите до участие в конкурса кандидати. Датата, мястото и графика за провеждането им се обявяват с решение на комисията за определяне на допуснатите до участие в конкурса кандидати. След проверка на формалните основания за заемане на длъжността и качествата на явилите се на интервюто кандидати, комисията ги оценява и подрежда в общо класиране, а след това изготвя и представя мотивирано предложение за кандидатурите на първите трима, показали най-добри резултати. Със свое решение Общинският съвет определя спечелилия конкурс за длъжността обществен посредник на територията на общината. Първа копка на реконструкция на уличен водопровод направиха днес в село Ягода, община Мъглиш. Общинско ръководство, строители и надзор присъстваха и на водосвет в превърналото се в китно туристическо място село Ягода. Вижте репортаж от събитието. Първа копка на реконструкция на уличен водопровод, третия етап, направиха днес в село Ягода, община Мъглиш, заместник кметът Рени Малева, кметът на село Ягода Димитър Димитров и представител на фирмата изпълнител. Близо 5000 метра ще включва реконструкцията на уличния водопровод заедно с второстепенните клонове, след което ще бъдат изцяло преасфалтирани засегнатите улични платна, категорична бе Рени Малева.
Първа копка правим днес на един важен инвестиционен проект за община Мъглиж, а именно реконструкция на уличен водопровод, етап третия. Вече имаме изпълнени първите два етапа, предстои четвърти, но в момента правим копката на третия етап, който включва близо 3 км подмяна на уличен водопровод и цялостно асфалтиране върху подменения водопровод, върху уличните платна. Сроковете имаме подписано споразумение с Министерството на регионалното развитие и благоустройството, като срокът ни е 31 октомври тази година. Сега с този етап са 3 км, а близо до сега са около 10 км заедно с него. Подменен водопровод в населеното място в Ягода. Срокът на изпълнение на дейностите е до месец октомври 2023 година. Ръководството на община Мъглиж се надява да продължи с следващия четвърти етап по проекта за реконструкция на водопроводите в село Ягода, с който общата дължина на подновената подземна инфраструктура в туристическото място ще стане над 12 км. Финансовата стойност на строително-монтажните работи по третия етап са в размер на близо 2 милиона и 800 хиляди лева. Сега полицейските новини. Група непознати нападна четирима мъже на кръстовище Стара Загора, съобщават от полицията. Сигналът е подаден от 20-годишен мъж. Инцидентът е станал на 12 февруари около 18:30. Те нанесли побой на един от тях. Потърпевшият е прегледан в болница и освободен. Започнато е разследване. И още. Действията са реализирани от служители на Главна дирекция Национална полиция и техни колеги от областната дирекция в Стара Загора и Пловдив. Специализираната полицейска операция е проведена след продължително разследване. Действията са осъществени на 10 февруари, в рамките на които е установен 57-годишен софиянец. При претърсване на шофиран от него товарен автомобил е открит противозаконно отнет мотоциклет. Сигналът за кражбата бил подаден ден по-рано от собственика, който обяснил, че превозното средство било паркирано в гараж в град Стара Загора. По случая е образувано досъдебно производство по описа на второ районно управление в Стара Загора. Мъжът е задържан в полицейският арест. Работата по случая продължава под надзора на районната прокуратура. Още една Стара Загора с подкрепата на Държавно горско стопанство ще се погрижи за увеличаване на зеленината в парк Борова гора. Инициативата ще се проведе на 18 февруари, събота, от 13:30. С доброволната помощ на старозагорци ще бъдат залесени около 6 декара, а дървесният фонд ще бъде допълнен с около 2000 дървета от вида черен бор. Почвата вече е обработена механизирано и е подготвена за екоинициативата. Специалистите напомнят, че е важно младите дървчета да бъдат правилно засадени. Подробности за технологията ще бъдат давани на място. Общината кани жителите и гостите на града да се включат в зелената инициатива и подкрепят и тази година идеята на кмета. Всички желаещи да се включат ще бъдат насочени към точната локация от служителите на общинска администрация, автомобилите ще може да се паркират по посока на движението към улица Бончо Бонев, по улица Бероя, западно от стадиона. И накрая, по повод 150 години от гибелта на Апостола на свободата Васил Левски, регионалния исторически музей отваря музеен обект Хилендарски метох за безплатно посещение от 13 до 19 февруари. От 13 до 17 в музейния обект ще се провежда образователна програма за ученици Апостолът на свободата в Стара Загора. Участието е по предварителна заявка, таксата е 20 лева на ученическа група. На 18 и 19 февруари на рекламния екран пред сградата на музея ще се излъчва презентация на тема Васил Левски, Старозагорският революционен окръг. С това се разделяме. Вие останете с програмата на телевизия Загора. Приятна вечер!